Здравей! Във втората серия на 11 женски архетипа, ако не си гледал първата част, изгледай я. Това, което трябва да знаеш, че архетипите са във всички нас. Просто някои са изявени, а други са потиснати. Някои са супер активни, други са пасивни, а трети са балансирани. Когато говорим за потиснатите архетипи, това са нещата, които обикновено критикуваш в другите жени, или завиждаш на други жени тайно, че ги имат, но абсолютно всичко е енергия, която ти можеш да активираш в себе си. Когато говорим за втория архетип, говорим за чувствената жена, за любимата, Афродита, Фрея, Венера. В зодиакалните знаци може би Телец и Везни са подходящи като архетипи. Тук говорим за сенситивност, за нежност, за всички сетива да са включени в сегашния момент, а не да си само в главата си. Как да разбереш, че този архетип е супер активен при теб? Когато хората те критикуват за нещо и ти веднага го променяш, или когато хората ти дават комплименти за нещо, ти продължаваш да правиш само от него, това означава, че се влияеш прекалено много от външното мнение на хората. Когато говорим за сенситивност или за любимата или за Венера и Афродита, в повечето случаи хората асоциират тези неща с сексуалността. Само че когато говорим за сексуалност и това да си провокативна, за да получиш внимание, означава, че в корена всъщност не се чувстваш добре в кожата си и трябва да компенсираш по някакъв начин и знаеш какво ще привлече най-много внимание. Когато една жена обаче е чувствена, тя е свързана с сетивата си и с женската си енергия, вниманието така или иначе идва, но тя не го прави за да го получи, а просто защото това е част от самата и същност. Така че трябва да усетиш тази разлика при теб. Дори да си в тази версия, няма проблем, винаги можеш да го промениш. Стига да си наясно и всичко да излезе на яве. Това е точно работа с подсъзнанието. Не всичко ни е наяве. Понякога някои от нещата, които ще кажа, ще те засегнат. Но просто ги остави да олегнат с времето. Също много типично нещо за този архетип, който е супер активен. Не е само мнението на другите, не е само хиперсексуализация, за да получаваш внимание, ами и прекалена емоционалност, само за да усещаш самите емоции. Навлизаш в рискови връзки, взаимоотношения до момента, в който има силни емоции, в момента, в който те изчезнат, общо взето вече не ти е интересно. Когато тази енергия обаче е прекалено пасивна, това са жените, които са най-често с проблеми, с хронични заболявания, с щитовидни и хормонални проблеми, защото те направо са откъснали, са разделили главата от тялото, така да се каже в кавички, и действат само според задачите и плановете, които имат. Дори да правят нещо, което трябва да е по принцип отпускащо, да кажем се вземат вана, те в самата вана няма да усещат водата, няма да усещат свежестта или ароматите, а ще си мислят, добре, трябва да изхвърля боклука, да закарам децата на училище. Мисъл, само в главата си не могат да се отпуснат въобще. И когато не могат да се отпуснат в никакъв момент, те не чуват и сигналите на тялото, а тялото ни говори супер тихо в началото и после става все по-шумно и тогава в някакъв момент имаме заболяване и сме принудени вече да натиснем спирачка. Ако искаш да балансираш тази енергия в себе си, това, което можеш да направиш е, когато имаш задачи, които така или иначе трябва да свършиш, да се опиташ да активираш сетивата, докато имаш тези задачи. Дори да трябва да миеш чинии, което е супер
не е приятно за някой от нас, пусни си музика, усещай водата върху ръцете ти. Знам колко нелепо звучи, но това са малките стъпки да подобриш този архетип. Или когато някой те критикува и не харесва нещо в теб, изслушай го и въпреки това си отговори сама на себе си. На мен харесва ли ми наистина даденото нещо? Ако да, то е нормално. Не на всички това да бъде харесвано. Не за всички това да бъде... Надявам се да ти помогна с тази архетипна работа и до следващия път.